Здравейте, приятели на Дисконти, аз съм Рос и може би сега ще видите, че долу барът е вече малко над половината. Това е защото играя буквално часове. Тъй като в началото не схванах основната концепция на играта, трябваше да играя с часове, за да балансирам нещата. Сега ще ви покажа, това е Ератория, там нещата са както преди, хората са щастливи и така нататък, дават ми Red Spice, вече имам 64 тук. Значи, това, което правя в момента е основно, и сега ще видите всъщност, само и само търговия. И естествено се защитавам планетата, която трябва, защото до мен са тези, с които не успях да се сприятеля преди. Във война съм също и с тези, Whoop Empire, мисля, че беше, те са едикви си. Приятел съм с зелените, с жълтите, с сините. О, да, те ми даваха пари. И с лилавите. Тук вече имам двама, с които се движа. А тук, между другото, ако бях го унищожил, щях да получа 800 000 за задачата, но... А, и тези ми дават пари. Може би ще трябва да установя контакт с тях. Така, и сега ще ви покажа какво правя. Ето сега Бротиан. Значи използвах зелените, за да превземем две планети на тези гадните и ще ви покажа една битка всъщност. Така... Няма го продавам за 7000. Купих ги за около 3500. Сега ще си кажете, Рост, че ти ще се върнеш двойно повече нещата. Да, ама... Има и планети, които просто ще се... Такива пари ще кихнат над 10 000, което е страхотно. Правил съм какви ли не сделки. Ето сега това, виждате тук даже по-още по-скъпо. Ето сега купувам две зелени за 10 000. Сега ще отидем тук, на тази планета. Битките започнах да ги схващам лека по лека. Не съм от воюващите, не съм толкова агресивен тук. Така, тук даже по-евтино го дават. Така, тук имам една... Не, е, тук имам една колония. Също така купих една слънчева система. Ето, мерси. Просто с колониите не зацепих точно как стават нещата и затова се отказах да колонизирам. И затова всичко е търговия в момента. Между другото ме адски интересно. Е, сега тези ги взимам за 4500, но когато са с... Това малко по-тихо, че те много викат. Дадох 45 000, обаче ще видите, че това, което ще следва, ако някой се уръси добра пара, ето виждате 13 000. Е, тук вече ще продавам. Ето виждате, почти 1 милион взеха тук. Така... Парите ги събирам, за да купувам слънчеви системи, ще ви покажа как стават и също така да обявявам война с подкрепата на моят пара. О, вижте, вижте сега. Така, взеха тук... Какво стана всъщност тук? А, така. И ако се сещате, е в тази слънчева система ги взимат за 13 000 парчета в момента. Така че ви е ясно. Дори ако намеря още, ще е още супер. Още по-хубаво. Ооо, гледайте колко го продават тук. Глупуват. Мале, ако имах повече само. Затова е хубаво принципно да си правите колониите, за да може да добивате тези материали. И след това да ги продавате. Ето, когато ви попадне нещо подобно на така оферта. Затова някакъв път не е хубаво да бръсте. Ето още 269 000. Така. Тази мисия няма да мога да изпълня, иначе главната мисия е да я завзема 4 колонии още. И виждате, е тука... А тук какво искат от мен? Тези до момента не се сещам... Не, не искат търговия да започваме, искат може би мисия. Ето Purple Spice, сега ще взема всичките, инвестиция, 14 000 давам за парчето.
Но за много ми беше, много ми е интересно, все още ми е доста интересно. И сега ще опитам да купя тази слънчева система и ние такова територия. Тя трябва да ги разбия между другото. Директно предлагам 1 милион. И готово! Още... между другото ще е хубаво също така и да... взимам... зачетиме го. Още 3 слънчеви системи трябва да купя. Също така ще е хубаво и да взимам такива за колони и да слагам, за да мина тази мисия доста по-бързо. Аз не знам всъщност сега колко точки би ми дал, но само 100 000. Вижте тази само. Така. Ами сега ще има битка, аз съм с подобрени ракети тук. Това че не виждам къде съм на картата. Сега ще гледате как се унищожават бързо. Ето те пак ми посаждат. В момента оръжията са ми доста по-силни. Знам, че има още доста различни. Обаче, както ви казах, аз... съм си съсредствил върху стратегията. И много... военно не се развивам. Всеки е да как да играе. Атаките ми стават все по-слаби и по-слаби. Извинете ми, играта крашна. За жалост трябва да запаметявам колкото се може по-често, защото... иначе... ми крашва и трябва да преигравам някои неща. Така отблъснах атаката на тези. Виждате, те са само с едно... две, три, четири, пет... ще ви... пет вече само слънчеви системи владеят. Сега този клип ще бъде малко по-дълъг, за да видите естествено как стоят нещата. И естествено, както ви казах, може би ще отблъснем още една атака. И след това вече ще се насочим към... атака на тези. Бих искал... не им знам името, тези, които са близко до моята система. Сега, гадното е, че... не мога да намеря двама съюзници, които, с които да атакуваме най-съща планета. Това ще бъде жестоко. Но тази планета... на тази слънчева система, която е точно до моята планета, въобще не ми харесва. Онази колония, която имах на Едиквоси я превзеха, тук също имах колония, а не... къде беше? Тук де. Тибрион обаче имаше ни Вуп Импайр. Те направо ме скъсаха. И много време трябваше докато се стабилизирам, докато разбера, че търговията му е майката. Така, още жълто. Това е хубаво между другото, защото колкото повече имам и колкото за по-ниска цена... вау, Доферник Empire е разбита вече. Няма такава. Мога да взема мисия, ако искам да ста още парички. Само че към момента не ми трябва. Всичко е това приближаване и удалечаване, това то кара играта да крашва. Иначе много интересно, не знам, аз не очаках, че толкова да интересно, особено след този лош старт на тази... на тази... този етап. Така, още парички тук. Искам да има луди пари сега. Някъде не се панат луди пари. Сега ще обиколим нашите съседи. Овчаете, че това само пада. Това, на което стоя, само се продънва, тъй като съм на един футьойл. Добре, ами... така. Вече мога да потъвам на по-големи разстояния, понеже си го закупих. Там мини апгрейди на кораба. Не си интересно, мога да купя това, обаче много скъпо от себе си, като купуваме много скъпо, наистина.
Сега ще отидем да... Мисля, че ако атакувам... Също се... Ето това ще атакуваме, когато в края на крипа. Да видим дали ще успея. Иначе и пирати ми атакуват, не само тея купаци. Хубаво, че само те ме атакуват. Добре, ай мисля да го продам. Така, после ще ми трябва да печове, така че се пазете. Чакам някоя галактика, ако мога да купя. Или може би това ще стане, когато се събера над 1 милион предполагам. Макар че с 500 хиляди можеш да купя, но тя много трябва да я, да я закъсава. А тези жълтите са много силни. Така, сега отиваме тук. Всъщност, това е нашата колония. Така де. Това е наша... Какво сейф планет? Оу... Добре, само секунда. Ще спасяваме дадена планета. Тук ще е хубаво да стабилизирам въздуха, само че гледам, че нямам. Трябва да... Трябва да стабилизирам въздуха тук. Добре, нека да видим къде е тази планета. Иначе много пари прех първоначално с парите с двама съюзника. А, това какво е? А, това е... А, да, тук е планетата. Значи има 5 същества, които в момента правят живота на тези труден и ще се опитам сега да ги спася. Те без това са зле вече като от към планети. Ето го едното. А също са били две. Така. Иначе всички видове ще умрат, ако не го направите на тази планета. И е хубаво да помагате. Ето го! Така, още двечки. Интересно ми колко още съюзници ще имаме. Готово. Спасихме ги. Да ни вземем храната. Чест казвам, в момента нямам търпение да се паднем на планета, която ще дава луди пари за... жълтото. Жълтия прах, аз така му викам. Също произвежда че още запомних. И те обикновено въобще даже не искат почти никакви пари за когато купуват жълт прах. А това какво е? Видим. А сега ги взимам тези. А, тук мога да взема 655 хиляди. Но ще изчакам малко, защото мога ми излезе късмета с някоя доста по... щедра... оферта. Аз ще ги увелича още малко. Иначе така става, де. А, не че е толкова лоша офертата, но все пак представете си пък да вземете над още 10 000 отгоре. И е, о, 50, мале! Значи другите, сега това са най-честите, които съм срещал. Не, сега, е, тези са много опасни, в принцип, аз с тях не искам да се закачам, поне към този момент. Първо ще искам да убия тези, които са край мен. Хайде,
парички, в момента харча и изведнъж ще видите, ще има много пари, ама... А тези останаха самички, между другото, нямат вече други планети. Преди имаха, но и една доста близко до моята беше всъщност, обаче я презеха. Ама аз не съм купил, аз мислех, че съм го купил, бе, чак момент само. Аз съм се объркал, по-точно избързах. И е хубаво така да разменяте различните части в вселената. Да, объркал съм, не съм ги купил всички. Я да ви не сега, тея пичове тука. Те пък имат от всяка руда, мамка му. Те няма да дават никакви пари за мен. О, 17 юрди всъщност. Мале, сега само остана да ми вземат и червените някои. Става перфектно. Обаче още не виждам някой да продава галактика. Слънчева система, взема се. Аха, жълтите не са от най-добрите, как да кажа, хора, с които да се развиват търговията. Надявам се сега да ви излъжа и да ми предложат супер оферта за... Не. Ха. Знаете, не мисля да до края на този клип да... Да, ето виждате, въобще нищо не ми предлагат. Така, тук е проваленият квест. Но аз просто не съм ориентиран за военни атаки. Така че... Нямаше как общо сето да я превзема. Бяха твърде силни. И сега целта ми е да събирам пари, когато излезе някоя вселена да купувам, да я купувам. Така, сега отивам насам при зелени. А тук какво искате? А, да, тези, които аз от това забрах да го преиграя точно. Сега ще запаметя пак хубаво, че си напомних. Иначе ако искате да се сближавате с дадена планета, просто трябва да си я... Как да го кажа? Мисии... Да бе, такива работи. Да изпълнявате на тази... раса. Намерих точната дума. Безплатно да стане. Да, бе, 27 000 ще ми предложите. Принципто с... Абе, мисля, че за... Лилавия може доста повече. И сега ще дойда тук отново. Ще разгледам зелените, какво ще ми предложат, защото имат супер яки оферти. Доста често, да? Казах ли... Майко... Смятайте, това се казва пари. И някой атакува и ретория, естествено. Това сигурно са отново не за ханци, които ще атакуваме сега. Така, ти ми трябваш. Тук отново първа оферта за зелените. Браво, бе. Те са направо ме изплуват. Една бивша планета на... и слънчева система на тези, които е сега на сепло, ако не се лъжа е. Само още 3. И ще атакуваме. Никой още не ми предложил добри пари за червеното. Опс, той не се лъжа, всякога тези слънчеви системи предлагаха добри пари. Само че кълнета, така че проблем няма. О, май пирати и от моите врагове атакуват.
Така е, това го взимам. А, е това го продавам. Чест казвам, мисля, че стана адски богат. Когато се стигне до една добра оферта, около 10 000 за червеното. Така, ами да се връщаме и... Да направим още една битка, само че нещата станаха май доста зле вътре. И ще почна да тероризирам моите съседи, за да мога да им завзема планетата. Или поне тези зелените да се вземат. Аз после да я купя, нещо такова. Така. Аре, хичаги, падате! Ето, знаете си, че са те. Добър, признавам, казах, че атаките не стават цикла това, обаче тук е да ви кажа, че доста се супер, ага. Определено доста са се постарали нас за тази атака. Мале. Явно се готвили отдавна, преди само така са ме хитвали. Само че виждате, без особен успех за тях. Един от моите хора западна. Това... И това беше. Пер... Какво ще правя с 2 милиона, направя не знам. Обаче виждате... Имах търти навсякъде и пак те помогнаха. Което ми подсказва определено, че трябва да ги такова. Имат само 5 слънчеви системи вече. Те не че аз имам повече, но... Все пак. Ето как ти стане много, много гадно, наистина. И сега ще се опитам да ги накарам да съжаляват. Иде е момента вече да ги атакувам. Е, честно, не мисля, че ще се наспоря пъде. Добре, айде. Айде това. 105 000 ще се струва. И айде да пробвам атаката, с която всъщност ще приключим и... клипа. Аз имам тук за здравето допълнение, енергията, надявам се, само да не забравя да ги използвам. Ай, момчета, и сега това е битка за... Значи тук са два града, поне толкова виждам в момента. Те лоши ли са? Ай, да! Къде са ви кулите? И сега разбиваме така. Лека по лека ще ми разбия всичко. Лошото е, че нямам да... Няма с какво да помогна на моите... Приятели! Къде?
мен ли стрелят? Така. Мисля, че това беше. И това беше. Да, да вземем това, което... Между другото, това го забелязах, че почват да ме атакуват те и зелените, когато го превземат. Добре, хубаво е, че го превзеха, само да не ме убежат иначе. Тогава ще убедам. Това не съм го взимал до сега. Добре, почваме, надявам се да ви е харесало. Ще има пак клип. Но в един по-напредна остали. Надявам се да ви е харесало. И до следващия път.